Ами, ще ви представя една програмка, която заедно, повтарям заради стрима, заедно я заработваме с Вълчо Неделчев. Ще ви представя как може да се използва като графичен интерфейс за Perl Debugger. Така, минутка само. Минаката би трябвало да изпълнима. Ще направим изпълнима. Едно съвсем стандартно. Съвсем стандартно. Може би защото е. Защото ти е на флашката, изключвам купена. Да, флашката ми е FAT32 и. Да. Да, флашката ми е FAT32. Чакай да го. Пробвали партито. 140 мегабайта ли е това нещо? А, това е гита. Заедно с гита, да. Трябваше да махна на гита директорията обаче. Цялата. Нищо, това вече се изкупя. Така. Как ще? Так. Yes. Да. Ето я програмката. Така че веднага ще ви покажа какво може да прави в качеството и на графичен интерфейс за Perl Debugger. Веднага да кажа, че идеята да я приспособим за графичен интерфейс на Perl Debugger е на Вълчо. Вълчо Неделчев, той всъщност е чест ползвател на Perl Debugger. Иначе моята идея първоначално беше това да бъде един много семпъл елементарен графичен интерфейс за локални скриптове, като аз взимам няколко environment променливи от CGI протокола и с GET и POST заявки от HTML интерфейс захранвам скриптове и показвам HTML резултат от тях, за да мога за домашни цели, за малки бази данни, да мога всъщност да имам лесен графичен интерфейс, без да завися от допълнителни модули, които да се инсталират, и с възможност да бъде портативна както между различни операционни системи, така и да мога да бъде физически преносима и да работи от флашки. Така че ето го интерфейса. Съвсем до тук е преобвана с изключително елементарни скриптове. Само да питам, разликата между това и нормален web браузър е, че там може да екзекутира първо в фронтенд браузър. Да, разликата всъщност е, че когато браузърът попадне на специален URL, HTTP Perl Executing Browser Pseudodomain, вместо да търси резолюция към DNS, отива в root директория, която се конфигурира от Inifile, и търси скрипта в тази root директория и го изпълнява локално, чака да дойде output с сигнали и слотове и показва output-а, а иначе може да работи и като нормален браузър, и дори може да се конфигурира като site-specific браузър. Всъщност браузър е така направен, че само определени URL-и може да отваря. Така че да бъде ограничен за ползване. Но всъщност изпълнението на скриптовете е напълно разделено от нормалната браузърска част, така че не може, да кажем, отдалечен сайт не може да накара браузъра локално да изпълнява някакви скриптове, защото това ще бъде много. И ето, да кажем, избирам един много, много елементарен, пак казвам, примерен скрипт, който съм сложил в браузъра, и можем, например, с step влизаме в скрипта
и програмката прави синхронизация между редовете в дебъга и редовете в source кода. Ползвам Syntax Highlight Engine Kate на Габо и Шабо като Syntax Highlighter на source кода и всъщност при преминаване на дебъгер в модули, ето тук можем да отидем по-надолу и след малко влизаме вече в самия модул и ето по-нагоре вече сме в DBI модула. Така че, независимо колко голям е скрипта или колко големи са модулите, Syntax Highlighter показва 50 реда преди реда и 50 реда след реда, така че да може да се следи едновременно и source кода, като идеята ми е в бъдеще браузърът да може да отива и в предишни редове, да кажем, ако на някой му е необходимо и на по-ранни редове да се върне или на по-предни редове да превърти браузъра и команди. Част от командите сме ги извели като бутони, но също така може да се въвеждат, разбира се, ръчно команди, като тук големия недостатък е, че всъщност командите се въвеждат през get метода на взет от CGI протокола, така че все още има проблем с част от символите, който ще трябва да го разрешим тепърва, за да може пълноценно да се въвеждат команди. Иначе да кажем, като отделен бутон са променливите, като отделен бутон са модулите, които зарежда програмата, като отделен бутон е рестартирането на браузъра, така че може, нали, да има така да има малко автоматизация в работата с дебъгер. Да кажем, може да се зареди и още, да кажем, тук най-елементарният пример, с който започнах да правя графични интерфейси, ето този. И разбира се, може да се въведе и ръчно команда. Да кажем. И разбира се, дава резултати. Продължаваме надолу. И това е до тук съвсем базова функционалност сме направили. Няма в настоящия момент няма поддръжка за пейджер. Има проблеми с инсталирането, с прехвърлянето на информация към пейджер, но им хелп може да се изкарва без проблеми. Могат също да се зареждат подпрограмите в дебъгера и също така може отделно да се дава информация в отделен прозорец само за модулите, за променливите и за подпрограмите, така че това може да се записва и като отделен файл. И за сега всъщност това е. HTML интерфейса е дело на Вълчо, има поддръжка за различни кожи, които той ги направи, да кажем, може и в този вариант да изглежда програмата и тогава дебъгера изглежда по този начин. Разбира се, всичко това може да се конфигурира. И други идеи, които искаме да въведем в близко бъдеще, изнасяне на аутпута от дебъгера в PasteBin или в подобен сервис. Също така една идея, която искам да осъществя, е обработката на аутпута от дебъгера да бъде изнесена в Perl скрипт, за да може да се конфигурира и да се променя, тъй като в момента е един сравнително тромав код в C++ частта на програмата, така че след време да може да работи и с други дебъгери и да може така се конфигурира максимално лесно, без да се налага да се прекомпилира за тези промени. Така че това е, може би, сега, ако нямате интерес да не ви занимавам с останалите функции на програмата като изпълнител на скриптове, по-интересната част е, че
програмата може да изпълнява и дълго приотичащи скриптове, което го направих, за да мога да ползвам и за, да кажем, за конвертиране на файлове, за такива операции, които не могат да се съберат в тайм-аута на една CGI програма, така че с сигнали и слотове може да изпълнява скриптове, които произволно дълго време се изпълняват. Така че за сега е това. Ето тук може да видите и листване на подпрограмите в отделен прозорец на... Не, всъщност това не е отделния прозорец. Да, ето така ще го... Всъщност съм изключил съм... Забравих, че съм изключил излизането в отделен прозорец, но ето целият дебъгър може да излезне в отделен прозорец, така че да може, да кажем, няколко излезнали в отделен би трябвало. Да, би трябвало да излезна в отделен прозорец, така че да може няколко скрипта едновременно да са отворени за дебъгване. Но, така че това е в общи линии. Все още нямаме документация в истинския смисъл на думата. Имаме един дълъг readme файл в GitHub, в който съм описал досегашното състояние на програмата. По-нататък мисля да добавя и за Shell, и за Ruby поддръжка, като, разбира се, за да имаме добра сигурност на програмата, браузърът отказва да се стартира като root, изключва се, и също така отказва да изпълнява скриптове, които са извън root директорията му, така че се опитвам още от самото начало да направя с добра сигурност, за да не може да се използва за някакви експлойти. Поддръжката за Bash е ориентирана към юзер скриптове, не скриптове за администрация, така че да може всеки с скриптовите езици, с които владее, да може да си направи някакви скриптове, с които да си изпълнява ежедневните задачи. До тук има поддръжка за Perl, за PHP и за Python. И смятаме да добавим и за Shell и за Ruby. Като принципа е много прост. Вика се интерпретатор, зарежда се файла и се чака за output. Това е цялата програма. Програма, с която може да пускаш други програми и да ни гледаш аутпут, е Shell. Да. Въпросът е начинът, по който се ползва това нещо. Представяш ли си, че в такава посока ли го разработвате, че да има нужните ти фичери, за да го ползваш като единствените основни в Shell? Като средата, от която пускаш всичко по машината. Като прозорец. Нали, примерно, по-начка средата, която пускаш всичко по машината, сега аз на моята графична среда нямам шорткъти за програмите, които пускам. За много програмите, които пускам, отварям Shell и в Shell пише името на програмата и не сме някакъв. Аз... Сега за скриптове, които изкарват текстов output. Да. Моята идея е, че тази програма не би трябвало да се ползва за администрация на машини, тъй като тя би могла да изпълни скрипт, който, да кажем, който е злонамерено написан скрипт, и човека, който стартира този скрипт, може да не разбере какво стартира. Затова моята идея е, че
административни скриптове, скриптове с, включително и скриптове със своите привилегии, не би трябвало да се стартират от една такава графична среда. По-скоро идеята ми е да кажем, че от тази среда могат да се пускат скриптове за бази данни. Аз я започнах за една база данни, в която съм си, тъй като аз съм историк по образование и съм преподавател по история, и имам вкъщи една база данни, в която си събирам откази от антични автори, които са подредени като една мъничка база данни. И искам базата данни винаги да е с мен, която нещо ми потрябва да мога, бързо да си направя справка. Нали, тази малка база данни, когато я нося с мен, да не се налага и на чужди машини, няма как да стартирам сервер, за да си пусна базата данни, която е преди години правена на PHP. И аз просто искам една малка графична среда, в която да си пусна една такава къстъм програмка, която ми е направена за някакви мои лични цели или за някаква къстъм задача. Другата задача, за която си представям, че може да се ползва това нещо, е да се направи къстъм уеб клиент към някаква услуга. Да кажем, примерно, редакция на вестник, в която всеки ден се изпращат снимки от хората, които работят в редакцията, и вместо тези снимки да се изпращат така, както се свалят от фотоапарати, да се обработят преди да се изпратят и да се изпратят в готов вид. И да кажем, уеб системата на вестника поръчва къстъм клиент, който преработва информацията с скриптове по съответния начин и я изпраща в определения формат, за да не се случва цялата обработка на серверите и част от работата да може да се свърши предварително от уеб клиента. И затова едно от примерчетата, които съм сложил, е преработка на снимки от една директория, и независимо колко са снимките, скрипта чака, преработва ги, след това могат да се изпратят в готов вид. И да се използват скриптови езици за тази цел, защото си мисля, че по-лесно е просто да се направи такова нещо с скриптови езици. Не сме направили за сега с Вълчо пример за клиент. Те първо ще го правим. На мен първоначалният ми мотив е да може да се ползва за бази данни, малки бази данни, които да се изпълняват локално. На мен това ми беше нуждата, заради която го започнах това нещо. Това ми мисля по-скоро като среда, в която пускаме десктоп фреймворк за правене на десктоп приложения, отколкото като шел. Да, по-скоро среда за десктоп приложения, които могат, разбира се, при необходимост да се свързват с там, където е необходимо, да. но не като шел. Мислил съм и това започнах да го правя през септември, да се въведе нещо като пакетен принцип в тази програмка. Когато се стартира с определен аргумент, програмката отива в root директорията, избира поддиректория и стартира приложението, което е в поддиректорията. Така че, да кажем, ако човек има 10 такива приложения в отделни директории, да може да стартира всяко от приложенията със собствени настройки. Нали, тук малко така, взимам идея от Java Runtime средата, за да може различни пакети да се стартират. Също така опитах да направим и zip пакети, всяка програма да бъде в един zip файл, който да се архивира и да се стартира от пакета, но мисля, че е излишно усложняване на този етап. Освен това, може да има и проблеми с сигурността, защото между разархивирането и изпълнението на скрипта, принципно, може някой да инжектира друг скрипт в временната директория, от която се изпълнява файла, и мисля, че това не е добро решение. Представям си употребата на тази програма с инсталиране с root права и скриптовете, които се изпълняват, да бъдат инсталирани от root и да бъдат собственост на root в Linux
среда, но да се изпълняват от отделните потребители, така че отделният потребител да, да може да изпълнява скриптовете, но да не може да ги преоменя, за да не се използва за някакъв експлойт тази, тази програма и да не се изпълняват непозволени скриптове от, от браузъра, защото в сегашния си вид браузъра изпълнява скриптовете без да без да се намесва в тяхното изпълнение по някакъв начин. Единственото, което браузър ограничава, това е environment променливите, защото скриптове, всъщност скриптовете се изпълняват с минимален брой environment променливи, за да няма, нали, да не могат да прочетат целият environment на юзера, за да не възникват някакви проблеми със сигурността. Защото нали, част от скриптовете ще бъдат, биха могли да са с връзка към мрежата и да, да могат да четат целият environment на юзера и в същото време да правят връзка с отдалечени места, разбира се, е много голям проблем. Не бива да се допуска и затова те тръгват само с... Даже тук имам един... Затова не може ли просто да използваш namespaces container? Така, да пуснеш процеса, който ти е с скрипта в някакъв namespace, в който това няма мрежа. Може да използваш в namespace, който няма нищо друго, освен директорията, в която се намира. Ами аз... Само директорията не... Мариан, извинявам се, директорията не... На десктопа. Да. Исках само да, да покажа всъщност идеята по, по какъв начин се пускат... Разбирам от това, което да казваш, въпросните скриптове приложения, ти не, не искаш те да работят с пълните права на юзера, който ги пускат. Искаш да са по-ограничени. Да, искам да са ограничени, защото представям си, че голяма част от... Ако, ако някой ден тази програма се ползва, много от потребителите ще бъдат начинаещи хора в скриптовите езици, като мен самия, и те ще бъдат склонни поради незнание или поради, поради прибързаност да пускат и скриптове, които имат проблеми със сигурността. Да кажем, use case, човек отива в интернет, харесва се едно приложение в въпросен формат, даунлоудва го, пуска го, ама ако го пуска със собствените права, значи, че приложението има доста до всичките му файлове. Представяш ли някакъв security модел, подобен на други приложението, където на, на приложението експлицитно му се разрешава да има доста до това второто интересното, а не по дефолт приложението има доста до всичко. Не, аз си представям два сценария, в които ще се ползва програмата. Единият сценарий е инсталиране, в което инсталирането ще се прави с администраторски права и всички HTML файлове и всички скриптове в root директорията ще бъдат собственост на root, но ще могат да се изпълняват от потребителите, така че администратора, който инсталира, да провери това, което се инсталира, дали е опасно или не, и веднъж след като го инсталира, обикновения потребител да не може да прави промени в самите скриптове, които се изпълняват. И втория сценарий е, да кажем, когато човек иска да носи със себе си на флашка някакви собствени скриптове, бази данни, в които вече бинарката и скриптовете, които тя изпълнява, ще бъдат собственост на потребителя и съответно потребителя ще може да променя скриптовете, но тогава, разбира се, си носи пълната отговорност за този физически портативен вариант, който е и по-опасен. Аз си представям, че в повечето случаи би трябвало да се ползва първия вариант, защото иначе ако потребителя е собственик на скриптовете и има права за писане в root директорията, това означава, че просто може да се изпълни произволен код. А в момента... Не е произволен, защото не е произволен. Не е случайно, не е... Взели сме го кафира. Взел се от някакъв, по-дължи произволен. Да, но да кажем, ако...
Ако потребителя има правото да пише в директорията, принципно злонамерено написан скрипт би могъл да свали друг скрипт в неговата root директория, да подмени HTML файловете и да се изпълни нещо, което не би трябвало да се изпълни. И затова и моето мислене е, че програмата не редактира самите скриптове, но след като скриптовете имат подходящите permissions, скриптовете са редактирани всъщност от администратора, който ги инсталира. Мислил съм си и за друг модел. Се пускат в такава среда, в която не могат да създават други скриптори да редактират собствено. Значи, по-нататък една от промените, която искам да направя, ще има отделна директория за данни на потребителя, която ще бъде, разбира се, негова собственост, за да може да пише, да пише в нея. И скриптовете ще бъдат в една директория, а данните, да кажем, база данни, по която работи потребителя, ще бъдат в друга директория и само фактически потребители ще имат пълен достъп само до директория, в която събира някаква информация, но там няма да има скриптове. И скриптове и данни ще бъдат разделени. Този лето мислиш, трябва да погледнете секонд филтър на Linux, защото може да филтрирате много голяма част от нещата, които могат да навредят на принцип. Аз съм си мислил за филтриране, си мислех за сейф модула от CPAN. Това е специфично за един език. Да, но... Това, което аз предлагаме, когато вие създавате environment, т.е. ще имате shell-а, в който ще рънете пълно, ще бъде shell и ще бъде така. Ти създаваш среда, която да вече е секюра, да. Защото екзекютваш там какво проект. Ами ще го погледнем, това ще го погледнем допълно. Секом, също това е. Namespace, контейнери, като LX или Docker. Аз си мислих за чарютване на... Чарута и Mount Namespace са много голям проблем. От една точка на това, че когато направиш вътре да имаш чарут, да екзекютнеш този чарут апликейшн, трябва да имаш всички библиотеки за този апликейшн вътре в този чарут, да, чарут в тема среда. Да. Което, ако се надяваш не да използваш поне липсито на тая машина, трябва да го купиваш ръчно, т.е. вашия апликейшн трябва да подготвя чарутът и средата. Което не е невъзможно, обаче е много досадна работа. Освен ако е да, оценката на по-очевидния файлов систем, обаче не може да се разпространява, защото не са разпространени. Поне още двете версии, накъдно няма да ги има в стандарта. Аз се отказах от това решение, защото трябва да е root, потребителя, който стартира чарютнат процес, трябва да е root, което е проблем за... Да, да има capability capture. Да. Което не е също. Стори мисля, че това решение ще е по-тромаво, освен това няма как да го приложим и на Mac или на Windows. Вълчо е на Mac, той е тестера на браузъра на Mac, така че... Само под Linux и BSD. Не съм сигурен дали там не може да се възползваш от това, което ние говорим. Ами може да остане за Linux варианта, нали? Като допълнителна сигурност само за Linux варианта, а до тук това, което сме направили е урязването на environment-а, като допълнително ще има и по-финно управление на environment-а, ще има списък на environment, позволени environment-и, които да се пускат в environment-а на процесите. Всички останали, които не са разрешени, ще бъдат забранени по подразбиране и в момента всъщност само са 4 environment и само са 4 environment при мен ли ви се стартират скриптовете, което не е достатъчно за сигурността на скриптовете, но все пак нали, не ограничава по някакъв начин способността на скриптовете да създадат някакъв проблем. А що се отнася до файловата система, по идея не
не смятаме да ограничаваме достъпа до файловата система, защото ако го ограничим, в голяма степен обезсмисляме браузъра, защото... Има трик за файловата система. Ако приемаме, че този браузър работи с два процеса, да, и две диски, можем в парен процеса да отворим файла и да предадем файловия дескриптор на child процеса последствие. И child процеса ни на практика да работи с директно отворен файл дескриптор. Да. Мисля, че и Bash, и тъй Bash съм сигурен, и Perl съм сигурен, за Python и другите интерпретатори не съм сигурен, да мога да работя директно с файл дескриптор. Да, да. То е само с един предварително определен дескриптор да... Да, то идеята е, ти използваш Unix socket, за да можеш да вързваш парната и чалда, и през Unix socket-а можеш да предаваш файл дескриптор да го предадеш, и тогава този в първия парната е можел да вижда цялата файлова система. Чалда обаче изобщо не вижда файловата система. Единственото нещо, единственият начин да достъпиш файлове е когато получи файл дескриптор. И ти през Unix socket-а му даваш файл дескриптора, и работи вече това файл дескриптор. Без да знае за останалите. Да не знаеш даже къде е. Да. Ами това, да, това по-нататък ще... Ама е много куцо е. Не, обекно, не е лесно да се направи. Ами по-нататък ще ги обмислиме тези варианти. На мене също ми се иска да останеме в стандартните класове на Qt, т.е. да бъде по възможност да бъде лесна за компилиране. Значи това с Unix сокета работи на всичките BSD Linux машини, обаче Windows, не знам дали се го интернетирам някаква. Windows версията е най-изоставащата от трите версии, които се опитваме да поддържаме. Нали, на Windows може се стартира и като администратор, което е също слабост на програмата. Така че още е версия 0.1 и... Според мен ще е доста трудно да направите сигурен runtime environment, т.е. environment, в който юзера пуска някакъв скрипт. И този скрипт няма доста до един директорий, като има доста до други. Този скрипт може да пише само някакъв от тази директория. Трудно ще да направите такъв environment за 3-годишни операционни схеми. Просто security механизмите ти операционни схеми са много. Да, да. И няма такива, които просто не плайват между едната и другата. Няма такива работи изобщо. Да, да. И т.е. примерно това с наследяването на файловите скриптори, всичко, което е POSIX-like, ще може да направиш. Сега да отвориш файловите скриптор в перед процеса, като екзекнет нещо, това е файловите скриптори в чел. Чел може да няма доста вече до файлната, но къс файловите скриптори може. Ама другите неща са тотално различни. Друго, за което мислех, което може би ще можем да го направим и на трите системи, значи тук по два пътя си мислех как може да се гарантира, че няма да се изпълни случайен скрипт. Първия път беше MD5 суми на позволени скриптове. Но е изключително тромаво, би било изключително тромаво за администрация, нали, ако трябва предварително да се направят MD5 суми на един по-голям пакет, в който има много файлове, така че това... Това не е проблема, е как юзера ще whitelist не даде файл. Ами, въпросът е... Може да го направи, няма никакъв смисъл от MD5. Въпросът е юзера да не може въобще да применя ini файла. И въобще да не може да инсталира нови скриптове без те да са инсталирани преди това от администратор. Защото програмата сама по себе си на този етап не може... Честно ти кажа, това разделение на юзера и администратора е странно. Тоест, светът, в който живеем, мисля, че сега в който персонал компютър, т.е. всеки има неговия компютър. На тия персонал компютър, на моя лаптоп, администратор пак съм аз. Да.
това разделение продължава да съществува в някакви enterprise IT среди. Има листата на домейна и то определя кои приложения ще се инсталират на компютъра на хората. Обаче в къщи не съществува, няма администратор на компютъра на жена ми. Да. Жена ми пише собой, има рут, има шеф. Просто не го виждам това разделение изобщо да съществува. Вярно е, че то е формално за много хора, но освен това, друго предимство на браузъра е, че от външния свят всъщност няма как да се изпълнят скриптове. Тоест, ако има някакъв несигурен скрипт, който е инсталиран, той е инсталиран с съзнателно действие на потребителя. Нали? Няма как потребителя да отиде на някакъв сайт, там да отвори някакъв линк и дистанционно да изтегли скрипт, който локално да се изпълни. Нали? Отвън... Ние тук не виждаме изобщо как може да отвориш някакъв сайт. Ами, не, може. Може да се отвори. Тук има ето два, няколко примера съм дал. Другото нещо, което мисля, че това, което казваш, че няма как потребителят да се дръпне скрипт или приложение от интернет и да го ползва, това е огромен юзабилити проблем. Какво се предполага, че всичките неща, които ще ползва, ще се запише сам? Не, предполага се, че... Администратора, който е пак той, ще ги инсталира и след това ще ги ползва. Не, предполага се, че който иска да инсталира нови скриптове, си ги сваля като пакети и локално си ги инсталира. Да, отделно от браузъра. Отделно от браузъра, да. От друг браузър си сваля пакета, предполага се, че знае какво сваля, нали, прави съзнателно действие, не автоматичен процес и си инсталира това, което иска да ползва. Тъй като не е автоматичен процес, според мен от юзабилити гледна точка нищо не го спира в този браузър да разбира специалния файлов тип пакет за теб браузър, точка 5. Да. Който да вади един поп-ап да казва, тук инсталираш приложение да знаеш какво правиш, това приложение ще има нужда от тия 5 права, сигурен си, като на Android-а. Що трябва да ги скарваш от тази среда? Ами, значи тук... Според мен не променя по никакъв начин security това нещо. Юзера може да инсталира приложение. Щом юзера може да инсталира приложение, дали ги инсталира през този браузър или ги инсталира през друг браузър, все тая. Тук проблема е в това, че ако няма достъп до файловата система, браузъра няма как да работи като десктоп среда за локални скриптове. А ако има неограничен достъп до скриптове, които се свалят някъде отдалеч, тогава вече няма сигурност. Така че ще трябва да го разрешим този проблем по-нататък, за да най-радикалното решение е да браузъра въобще да няма достъп до да няма директен достъп до някакви отдалечени ресурси, но пък тогава това не пречи, да кажем, някой да напише веб клиент чрез скриптов език и веб клиента да бъде посредник между отдалечените ресурси и потребителя и да сваля някаква информация, която после да показва на потребителя, макар че е забранен директния достъп през браузъра. Това, Google го имат в sandboxing модела на Chrome. Firefox също са направили подобно нещо за sandboxing модела на този браузър. Цялото нещо се свежда пак до това, което ние казахме с Боян. Трябва втория процес, който пускаш, да бъде в среда, която няма достъп. Среда, която няма достъп. Да. И тогава това ти е друг проблем. Пък, ако го сложиш среда, в която той не може да прави нищо, ако сложиш среда, в която не може да прави нищо, не може да прави нищо. Да, на практика трябва няма може да изходи базата данни, нали? Основното нещо, за което си тръгнал да го ползваш в самото начало. И там вече, за да може това нещо да работи, пак се свежда методологията до тия скриптове, вече ще се пишат, трябва да са специално написани за това нещо, за да можеш ти да им предаваш файловите скриптори, като отворени файлове и да може да работи само с тях.
Да. И в някои случаи даже това трябва да се санитайзва допълнително. И като какво може да слагаш там? Да. Ама това вече е тумач. Да. Security на частта на това нещо, ако искаш да навлезеш в нея, ще ви изяде главите. Имам преди, че само това ще ви отнеме повече време от всичко, което сте направили до момента. Съгласен съм с това, че Sandbox модела на Chrome, на който едно чудо отделните компоненти на браузъра не дава доста до нищо. No. JPEG декодера му сипват по един байт JPEG и по друг байт излиза декодът и JPEG. Не толкова ограничен. Да. Може би е такова. Това е единия пример за нещо, което вече го има имплементирано на security модел. Работиш другия е капабилитито на Chrome и на iOS. За всяко приложение се знае какви неща може да правите. Тия пърмишени идват с пакета на приложението, юзера ги вижда и казва да, на това приложение ще му разрешаваме това и тези неща. Но това е само за Linux и Unix базираните системи. Не е смисъл, нищо не пречи да имате универсален такъв, просто имплементацията на различни операционни системи ще е Да, разбира. Мислял съм си и за още един модел, който нямам никаква представа как би могъл да се напява. Мислял съм си и за това скриптовете да бъдат в image файл, в файлова система, която да бъде файлова система в image файл и само там да имат някакъв достъп. Но пък това ми... Отвори един браузър и напиши Docker image, Linux BSD-like системи, обаче по Windows това си виждам Docker файл, се казва. Docker файл е инструмента, с който се билда такива, но той е първи един, който отвори е пример за точно това последното нещо, което казвам. Формат за пакетиране на приложението. Идеята му на това нещо е, че приложението си идва с всичките библиотеки, които му трябват. Трябва да е самодостатъчно. Да, начинът, в който изглежда такива имиджи, обикновено са като минимална инсталация на популярна индуска дистрибуция. Да. С добавени библиотеки, които трябва да са съответно приложение. Всяки приложения има. Пакетирани по този начин. Древният проблем ти имиджи се получават малко лента. Това е минимум инстална Debian или няколко стотин мегабайта. Да. Но пък тогава ще е проблема с достъпа до, да кажем, файловете, които потребители искат да обработи. Защото достъп извън контейнера. Това ти казваш, че може да ги отваряш, падат да е през Unix socket да ги изпращаш. Да. Добре, още едно нещо да изглежда на деня като въпрос. Този браузър, той има смисъл по-скоро наистина като дебъгър, където някой, който не е чак толкова запознат с дебъгърите, да влезе и да види как работи дебъгъра. В този контекст не е по-добре да се остави грижата за сигурността, дали това, дали даден скрипт е секюр или не е секюр на самия юзър, където си го статира скрипта, отколкото дебъгъра да се опитва да му налага, че ти сега не можеш да го ползваш за това и това, защото може, ако скрипта е
нечетът, да кажем, да си навредиш. Ами, да, разбира се, ние можем да си измиваме ръцете, че юзъра винаги носи отговорност, и то, разбира се, е така, но въпросът е, че ако могат да се пускат при най-различни скриптове, наистина могат да се пускат всякакви скриптове с това приложение, рано или късно, по-скоро рано, отколкото късно, ще се пускат лошо написани скриптове или злонамерено написани скриптове, и тогава ще стане инструмент за експлойти. Когато стане инструмент за експлойти, репутацията на програмата е унищожена и оттам нататък вече вредата е много по-голяма от ползата. Нали? Затова аз това съм си го мислял още когато започнахме с Вълчо да правим дебъгера, че можем да направим една версия, която да е само графичен интерфейс за дебъгера и да не изпълнява никакви, да няма никакви други функции, да, само да остане като, да остане като графичен интерфейс за дебъгера. Ако не успеем да преодолеем най-големите проблеми със сигурността, може и това да направим, защото по-добре една строго специализирана програма като графичен интерфейс за дебъгера, отколкото една програма, която ще създава проблеми и рискове и по-нататък няма да бъде нещо качествено, което наистина да помага. Така че може и така да остане за в бъдеще. Не, вене е от гледна точка на това, че човек тръгне да го изпълнява този дебъгър. Значи той няма да е чисто потребителско. Не, но въпросът е, че може браузър е направен не само да стартира дебъгър, а да стартира много голям набор от скриптове, най-различни скриптове, които потребителя си е направил. Нали? Там е проблема, не е проблема с дебъгера. Според мен, ако самият потребител, това, който ми стартира, ако той ги е писал, няма никакъв проблем. Не е чак security проблема. Security проблема, ако си ги е дръпнал от някъде и не ги е чел. Да, аз това съм си мислил, че може да остане една developer версия на програмата, където няма да има никакви рестрикции върху изпълнението на скриптове и ще се ползват разработчици, за да могат да тестват различни неща, но проблема е, че рано или късно някой потребител, който мисли, че е напреднал, но не е много напреднал, също ще си свали девелопер версията и също ще започне, може би с добри намерения, да пише някакъв скрипт и поради незнание, да кажем, ще изтрие, ще тръгне да пише в регистъра на Windows, ще нанесе някакви щети или просто ще изтрие някаква информация поради грешки в скриптовете си. И за това трябва да има някакво ограничение и трябва да има някакъв security модел. Това е ясно. Така че ще погледнем, ще помислим какви са ни вариантите и включително и за отделна файлова система и за предаване на дескриптори. Да. Да, ами това е. Извинявам се, така че да, Камилата ни е логото. Да.